го чуя? Да. The Bullseye. Янис има един кил, който е 100. От пакет ли? I'm Lord Buckethead, the defendant of this land. The defender of this land. That's it. Искам просто да благодаря за великия демидж, предоставен от Янис. Янис демиджа му гледа. Точно като го казвам. Дипам! Янис с дигъл. Мейн, брат, мейн. Майко ужас. Мейн, мейн. Майко ужас. Майка ти! Опа. Стреснах се, извиняй. Абе, ти иначе ще ме загуби, бе. Гърмен човек. Моля. Run for your life! Там е, там. Ага, видя. Дигъл. Тук няма време. Момчета, да вас чата ни проработи. Окей, даме унгър. Даме унгър. Пардон, много бавно. Идвайте на бомба, бе, човек! Ви... Какво направи това? Абе, какво да прави? О, майко! Ай, всички лепнахте ли, бе? Не, бе, човек, кой го бамнаха пак? Мале, не. Абе, да не лепнахте, бе. Изживление, пак там някъде. Там, точно там има един, точно там. Между морето. Намерих скрит акаунт на Марс. Не мога да стрелям докато бегам. Що иначе си на невена, като ти казахме да... Ти нали ми видя жестовете? Дори не аз задавам въпрос живлен какво прави на спа. Жужо, ти е мъртъв човек. Нищо ли? Ви почнахте вече с CS. Тих съм. Ей, Ваня! Майка ти си баба ме раздива. Само ме пречиш, братле, не мога да с такова. Какво видяха оките ми? Тихо. Не при тебе, не при тебе. Тих съм. Къде беше? Добро утро! Къде беше от? Спа. Аба влизай, бе, влизай, бе. Плаша? Влизай, Майка бе. ти! Ръст, Ухото ми! ръст. Колко? Не успя. Не успя да го махна. Отзади гърби някой. Някой гърби, човек! Някой гърби! Start avoiding my problems. Little Mr. Adolf, I think you want my gas chamber in your face. Мистер Радов! Опа! О, боже, ръка не. Чакай, още малко, почти подливки. Чакай, бе!
Абе, виж сега, скачи отгоре. Скачай! Отляво, горе. Ето, ляво. Да, е там. Почнах ги. Четирима! Къде стягаме, че вече не са? Adolf, walking, you Will throw not defeat me. Defeat my spirit. looking, man. От задния се, майко умре. Мистер Адолф! Не стреляйте повече Adolf, стигаш, хора, моля ви се. Не искам да въкигам, моля ви се. Адолф! No, do not kill anybody. Мистер Адолф, my baby! My... Ние 290. На едно замър. Ни печелим, ни сме велики. Me, I want to be with Hitler. Аркадия, обичам това. I want you 290 damage. Oh, sorry, misclicks. I'm sorry! Нагоре към... Брат. Адол се разхожда из тях, брат. Зато има 3 кила. И няма 290 кила. Защо, бе? Он не единия да много малко, браво, Банко. Кукла, има тук. Готов. Do not think what you think you're doing. Брат, защото имам пари, му се ограждам. Имам пари, ограждам се. Видя ги. Само да кажа, черни са. Нямаше време. Имаш дефюз. Има ли дефюз? Успяхме. Давай, отивай, голите са в кръг. Бъкет зад тебе. Нямам бална реакция. Не, ти нямаш слух, не, че нямаш реакция. Афа като хора. Убийте го с нож почка. Майка ти, бе, педал. Маре, Стефане. Защо нашия гони кокошка, бе? Стефане. Стефане, брат, стига, бе. Не е тераста долу. И тераса и долу. Берканг трай хайде да толкова много, аз се ръгая. Защо си ме това? Апартмент. Що с прокато? Учил апарат. Тя ще ми сърби носа. Давай, поглеждай. Не знам да... Майко! Оглеждам надясно, това е враг от място. Ти е Жулиен, това е просто. Брат! Няко, чак, бустам някой, някъде скача, още веднъж. Скачай!
А ти его, Иван. И двамата. Бро. Аз почти убиха Аркан. Тумор, winnable. It's niggable. Жепе една царе. Мале Аркан, не знам каква царевица са смияли, брато, ама аз днеска срах царевица. Бъди царевицата, човек, аз не знам царевица ли ядох или радиоактивните топчета. Брат, аз срах царевица. Where are you going? Where are we going? Стефко, дай да се обърнем и на 0. Давай. Давай, на 0, на 0.